Никой не ми беше казал, че ако уча испански, ще мога да разбирам текста на любимите си песни. Никой не ми беше казал, че ако уча испански, ще мога да си поръчвам съвсем спокойно в ресторант, да резервирам хотел, да запазвам маса или да поискам информация, когато ми е необходимо. Никой не ми беше казал, че ако зная испански, ще имам достъп до милионни страници с информация в интернет по най-различни теми. Приятели, ако знаете испански, ако нямате с кого да практикувате, ако имате чувството, че разбирате когато ви говорят, но имате блокаж, когато вие трябва да се изразите, ви каня да се включите в моя курс по ниво B1 по испански език. Курсът е подходящ за всички, които вече имат база по испански, които имат ниво минимум А2 и желаят да надградят своите знания. Имам запитвания, така че при минимум 3 желаящи ще сформираме курс. Курсът, държа да отбележа, ще бъде дневна форма, т.е. ще се провежда между 10 и 18 часа българско време през делничните дни, като разбира се спрямо желаящите и тяхното свободно време ще уточним времеви диапазон, който да бъде удобен за всички. Ще се срещаме 2 пъти седмично по час и половина. Курсът ще продължи общо 12 седмици или ще имаме 20 срещи, 20 срещи от 90 минути или 40 учебни часа. Цената на курсът е 425 лева. Така че ако има желаещи ниво B1 по испански език с мен, записвайте се с коментар под видеото и ви очаквам.